Тази вечер ще ви срещна с Росен Янчев, полугрузинецът, ученик на Орлин Горанов, който излезе на музикалната сцена с песента «Тариката Мане». Това е най-новата музикална сатира, огледало на българската действителност. Всичко живо полудява тия времена. Не е важно колко имаш и на каква цена. Брат на брата не прощава, хич не е добре. Връщайте се по селата, мили граждане. Хей, тарикате, купи си коне. Оти мерцедесо, нема да оре. Хей, хей, тарикате, купи си коне. Кафето смоет, кой разбира, тук се спира и е най-добре. Бръже бегайте от София и се връщайте. Тук у село се си има попи сирене. Хей, тарикате, купи си коне. Оди мерцедесо, нема да оре. Тариката Мане. Росен или, или не? Росен и да. И да. И тарикати и да и не. Има тарикати, има всякакви да. Хора. Много готина сатира. Тариката ми не. Ми, малко е позакъсняла да ти кажа тази сатира. Защото те ни правят на маймуни от 30 кусор години. Шегувам се, разбира се. Факт. Деца вика, бил си много малък. Ако не си, всъщност, на колко години си, извинявай? Сега ще правя 30. 30, даже не си бил роден. Да. Та песен, Тариката Мане, трябваше да излезне 90-те години някъде. Ма тя и сега е актуална. Да, какво? Тя е актуална. Това казвам, че позакъснява. Няма... По,
по линия на случващото се тук у нас вече толкова години. Ушки им се преход. Аз мисля, че тази песен ще бъде така описваща действителността, в която живеем доста дълго време. Тук съм абсолютно за. Доста дълго време, защото аз така в целия ми съзнателен живот до момента 30 годишен, това дет видях. Усеща се обаче, че много вътре, така, душевно си се хранил с музиката на Горан Брегович. Да, доста така ми е повлияла тази песен. Толкова става за въпрос. Идеята като цяло за тази песен беше... Дойде много отведнъж. Събрах се да работя с Артур Надосян, един невероятен композитор, изпълнител, творец, човек, с който аз започнах да правя първите си стъпки в правенето на авторска музика. И просто той ме познава като натура. Аз съм една много интересна смесица от половин грузинец и дупничанин. Шоп с грузинско. В смисъл... Кой е грузинец? Майка ми. Аз съм, нали, и типично българската поговорка откъде е жената, оттам е родата. Така е? Така. И Артур познава моята същност на този веселия човек, забавния, с шопския диалект, както ние говорим тук в София. И седим и си говорим и той един ден ми казва, бе, знаеш ли, ти трябва да направиш един подкаст, в който да започнеш да говориш на твоя диалект. Вярвай ми, хората ще умират. Смех ще се забавлява страшно много. И така, от дума на дума решихме да направим нещо, което да показва типичния наш диалект, типично мен като личност, онази другата с веселата и забавната страна, и да направим нещо забавно с музика, защото аз харесвам Горан Брегович като цяло, като чуш, и не би го категоризирал даже като конкретен стил в музиката. В смисъл, това си е Балканите, нашето си, както обичам да казвам. Факт е. И затова се получи такова парче. Ще да, вечер сме на такива ритми. Mm-hmm. Да. Тези с чупките в ханша. Да, с чупките. О, раздадах се аз преди малко. С чупка в ханша. Обаче, вие какво партньорство? Сърбия, Румъния, Грузия? Въобще, микс, един микс. Това е много интересно. Ако се заслушаш в аранжимента на парчето, независимо, че с вибрацията на Горан Брегович, в него има много различни елементи. Румънска, типична румънска цигулка с по-активни и бързи фрази, духовите сръбски инструменти, които са типично характерни като трубачи и тромпети. Арменските пиана отзади, да. Типично грузинските пиана. Музикално съм не ги познавам, да. Затова е такава смесица от много неща. Той и първата ми авторска песен на практика е малко по-така. Една смесица от Испания, Армения, Грузия и Турция. Нещо много странно. Нещо като асамблея знаме намира. Да, асамблея знаме намира, общо взето аз обичам различните шарени неща. Да, хубаво е. Да. Искам да засегна един кратък... една нотка е това в песента. Безбожното повишение на цените. Не знам дали знаеш, но това се случва и 90-те години, 96-97. Сега пак се случва. Ще стане химна на инфлацията, твоята песен. Ами, ако трябва да съм честен, аз с такава идея я направих. Така ли? Песен, защото реално ние сме поставени в момента в една изключително патова ситуация. Особено с цената на горивата, постоянно ходещи нагоре-надолу, хранителните продукти в магазините. И в един момент буквално те слагат на колене. Нали, слагате на колене, не знаеш как да оцелееш, но ние типично по-български, защото българин е оцелял през много по-страшни неща от тая инфлация, която сега в момента се случва и съм сигурен, че много бързо ще минеме през това нещо. Кой мине? Кой не мине? Много му здраве. Нали. Да. И аз вярвам, че ще се справим и с това. И това е идеята на песента, аз в нея това казвам, нали? Всички в града са много така, обаче като се прибират вкъщи на село... Голям оптимисти ти. Бухат... Ами, какво ни остава друго, освен да сме оптимисти? Трябва да седнеш вече да се отчаявам от живота, ли? Да. Защо отнема половин година да се задеш тази песен? О, това е доста така... Един много дълъг процес. С създаването на музиката, с написването на текста, реших, че трябва аз да напиша текста, Артур също малко помогна за някои неща в текста, за фрази. Докато дойдат нещата едно по едно, изисква време, но най-голямата организация беше във връзка с... Умеете да различавате доброто вино и така сте искали песента като едно вино да озрее. И клип, особено клип беше много тежък за реализация. В смисъл, това беше едно от най-големите им предизвикателства за мен като артист и изпълнител за първи път. Моя песен, мой продукт, нещо, което касае мен, толкова мащабно, горе-долу бяхме около 70 души екип, работих с много отбрани хора.
с браво. Много популярни инфлуенсъри, мои приятели и така. Да, някъде го видях това, ги споменем. Да, в клип участват Борислав Вълов, един много невероятен талант, актьор, много популярен в социалните мрежи TikTok. Ейбо или Лелята, както му казват по-младите. Хикенщикен влогъра, един от първите влогъри в България. Диана Митова, която е изключителен мой приятел, бивша миска и така, влогър пак кулинарен. Вездесъщата Ваня Великова, една изключително колоритна габровска личност, която в интерес на истината, когато се обадих да я покани и каза, и тя ми каза, и аз какво трябва да правя в тази песня? Аз си казах, Ванче, просто трябва да бъдеш себе си. Нищо не искам. Искам да дойдеш и да бъдеш ти. Нищо. Изкопай нивата. Лудата фенка, ненормално готината Петя Киронова на Преслава, да, която също е много емблематична фигура, аналогична така в онлайн пространството. И още много хора. Моята невероятна приятелка и колежка Валентина Пълнова е най-случена певица от град Кюстендил, която работят много дълги години. Човек, който е много близо до мен. И много, много, много колеги, музиканти и приятели. Общо взето в този проект участваха много голям процент хора от моят живот и приятели, които са ми помогнали в този живот. Пази си приятелите, те са най-ценното нещо. Така е. Забелязах, че имаш огромна воля. Не знам, за повечето зрители може би не са запознати с твоят, не знам как да го определя, борба за оцеляване, защото на нормалното тегло си е един вид форма да ще живее или няма да живея. Mm-hmm. И ти си успял, след загубата на баща си, качваш от стрес килограми, ставаш 210 килограма и си успял чрез някаква процедура за отслабване да свалиш 120 килограма. Да. Факт. Само да кажа, аз и преди загубата на баща ми си бях по-едричък, но след като загубих баща си тогава, тогава малко, стрес, нали, как то беше наистина много голям стрес. И да. хората, които имат разстройство, емоционално хранене, food disorder. Нали, човек много, под стрес ли е край? То е просто търсиш веднага и акумулираш. И не може... Да, акумулираш стрес и търсиш някакъв начин, чрез който да вентилираш и да запълваш липси, загуби и така нататък. Със сигурност отключват някакви неща, които не са много здравословни. Да, просто е един момент, който удръжда. Добре, как успяват тези 120 кг с това човек? Ако трябва да съм честен, благодарение на интервенцията, на която се подложих в Турция, и благодарение на хранителни режими, тренировки, спорт и ред други неща, като работа с психотерапевт, защото това, тази промяна не е свързана само с това, че хоп, ти спираш да ядеш и край започваш да отслабваш. Трябва да започнеш да работиш и на едно ментално ниво. На всички места го казвам и тук ще го кажа. България все още не е достигнала до нивото, в което да говори за менталното здраве на хората и още е срамно да кажеш, аз имам проблем. А първата крачка към промяната и решаването на проблема, когато ти застанеш и кажеш, окей, аз имам проблем, трябва да търся решение и трябва да намеря помощ за това нещо. Така направих и аз. Просто когато удариш дъното и под дъното видиш, че вече няма да накъде. Да не мълчиш, а да говориш. Трябва да се говори. Хора, говорете. Хора, говорете. И ако може, и пейте. Сега, Росене, е време за песента. Ученикът на Орлинго Рамо, дами и господа, Росен Янчев, ще изпълни песента «Живот след теб». Вървя по пътя аз и скитам се без глас. Душата ми гори, сърцето ме боли. Луната потъмня, а слънцето за мене не блести. Като една стрела, изстреляна отвък и паднала в нощта, летяла само миг. Така живота днес живея аз без теб. А бях така щастлив, усмихнат и красив, говорих с птиците,
говорих с зората. Сега какво? Вървя сред капки дъжд, с душа разкъсана от злия вятър. А бях така щастлив, усмихнат и красив. Говорих с птиците, говорих с зората. Сега какво? Вървя сред капки дъжд, с душа разкъсана от злия вятър. Душата ме боли, сърцето тихо плаче, знам от любовта е тази сладка болка. Ако не бях обичал, нямаше да страдам днес. Но Бог така ни е създал, в любов и мъка да гори, и всеки своя път за миг да извърви, наричайки той себе си човек. Сега изправя сред дъжда, усещам топлина на капки дъжд, изпратени от Бога снежената. И сякаш мама ме целува пак, отново давайки ми тя живот. Сега изправен сред дъжда, усещам топлина на капки дъжд, изпратени от Бога снежен вятър. И сякаш мама ме целува пак, отново давайки ми тя живот. Как боли, как кажи без теб да дишам. Тръгна си от мен завинаги. Как боли, как е празно в душата ми. Тръгна си от мен завинаги. Росен Янчев, дами и господа. Това беше всичко за тази вечер. Ще се видим с вас следващата неделя отново в 21 часа по телевизия Евроком. Приятна вечер! Blame me, keep it on the wall.